Края на седмицата на официално посещение в България ще дойде генералният секретар на ООН Бан Ки Мун. Една от политиките на ООН, в които България участва, е глобалният договор. За какво става въпрос? Това са едни правила и принципи, за които бизнесът ни се е разбрал още преди 5 години, че ще спазва. Накратко, част от тези принципи: зачитане и подкрепа за опазване на правата на човека. Трудови норми най-различни, като например приемане свободата на сдружаване и ефективно признаване на правото на колективно договаряне, премахване на всякакви форми на насилствен и принудителен труд, ефективно премахване на детския труд, подкрепа на антикорупционни инициативи и политика на прозрачност. Иван Василев е сред бизнесмените, които отговарят за правилата и за прилагането на глобалния договор в България. Добро утро. Добро утро, Евгений. Как сте? Чудесно, благодаря. Тия правила обаче на мене ми звучат по-скоро не като правила и принципи, ами като пожелания. На вас как ви се струва? Абсолютно прав си, защото това не са правила. Това са набор от ценностни системи, които могат да служат за едно общество, дали да следва този път или да не следва. Те не могат да бъдат наложени административно. И тяхното предназначение до голяма степен е да играят ролята на светофар, на фар. Този, който иска, може и следва тези принципи, иска да се присъедини към цивилизованата част на световното общество, да ги следва. Българския бизнес следва ли тези принципи? До голяма степен ги следва и радостно е да се отбележи, че през последните години в България корпоративната социална отговорност придоби много силно значение и все повече фирми съблюдават тези правила. По простата причина, защото осъзнава, че за да бъдат част от световното общество, което е успешно и печелившо, трябва да върват по този път. Бан Ки Мун в петък, когато дойде тук, ще се срещнете с него, ще говорите ли за тези проблеми? Не само ще се срещаме и ще говорим, но ще закусваме с него и нашите членове в Шератън. И той ще играе ролята на катализатор тези принципи, които ти прочете, да бъдат популяризирани и все повече хора да пожелаят да ги съблюдават. Добре, да кажем конкретно. Зачитане и опазване на правата на човека. Какво вие виждате в този принцип? В този принцип, може би за България този принцип не е най-наболели и най-актуалният. Както и някои други, като детския труд. В България все не пак са най-наболелите? Според мен не са. Ние все пак сме част от европейската общност. Нашата до голяма степен ценностна система и ориентация не позволява такива драстични неща, каквито може да има в други части на света, особено далечна Азия. Добре, примерно 8-часовия работен ден, който масово не се спазва почти никъде. Незачитане на това правило ли е? На този принцип? Може да се приеме, но то не е такова драстично незачитане на този принцип. Според мен в България има много по-важни въпроси за решаване, които глобалният договор може да помогне. И то е заместване в съзнанието на обществото на един грешен поведенчески модел, какъвто е Андрешковския, тарикатщината, със съблюдаване на едни набор от системи, които глобалният договор представя. Андрешков, щина и тарикатщина от страна на кого? То е повсеместно и на всички етажи, като се почне от чистачката в офиса и се стигне и до етажите във властта. Тоест, работниците се държат като андрешковци или често и работодателите? Модел на подражаване до голяма степен от цялото общество, включително и работодатели и работници. Как работите вие за премахването на тази експлоатация на детския труд? Казахте, че не е голям проблем в България. Някаква статистика има ли всъщност колко са заетите деца? Къде се случва най-често това? Ако има, не съм запознат с такава статистика, но от наблюденията, които имам и в нашия бранш, и в колеги от други сектори на бизнеса, това не е толкова популярно. Изчерпва се с деца, работещи в кафенето на близки, познати роднини, което е далеко от експлоатация на детския труд, разбира се. А какво е това? Това е възпитаване на подрастващото поколение на труд и ред. Нещо, което може да бъде също така и полезно. Детският труд е голям проблем в далечният изток и някои развиващи се държави, където още от съвсем ранна възраст децата са закрепостени. И тук не става въпрос за 8-часов работен ден, става въпрос за сериозна експлоатация. Значи да разбирам, че като дойде Бан Ки Мун в петък, ще му кажем тези принципи, ние ги спазваме почти на 100% и 10-те. Почти сигурно не ги спазваме. Има много какво да се научим от тях и спазвайки ги да станем по-добро общество. Какво, например?
Например, нещо, в което с създаването на нашата организация миналата година и с нашата активна подкрепа се случи ограничаване на кешовите плащания. Разкажете за това. Всички знаем, че кешовите плащания носят привкус на нещо нечисто. Когато не искаш да те видят, тогава даваш пари в брой, под маса, над маса и по други начини. Когато си чист, законен и всичко ти е наред, тогава плащаш по банков път. А да не говорим, че е много по-лесно да плащаш с кредитна карта или по банкова сметка, отколкото с една огромна торба. С пари, с които да се разплащаш за сделки за имоти или за някакви други по-големи сделки. А кешовите плащания при заплатите, които въобще не става въпрос за една торба пари? Кешовите плащания при заплатите отдавна са решени и в фирмата, в която работи, и в много фирми, с които говорим. Те се превеждат и се плащат само по банков път. Каква е най-често срещаната дискриминация на право на труд в България, според вас? Дали е дискриминация, не мога да кажа, но най-масовата практика е това да не се плаща и да не се декларира официално това, което се плаща на практика, с цел избягване на данъци и укриване на данъци от работодателя. И това е нещо, което определено трябва да се подобри, защото в крайна сметка работодателя, надхитрайки държавата, в крайна сметка си вкарва автогол. А според вас продължава ли да се... Ето, например, много често хората се оплакват от това, че колкото обяви за работа намерят във вестника и звънат и казват, аз съм на 55 години, им казват, благодарим ви, търсим по-млад човек. Това е дискриминация ли? Това е дискриминация. Може би не в най-грозната си форма, но определено за хора на по-напреднала възраст, по-зряла, айде да кажем по-зряла възраст, става все по-сложно да намерят ново приложение и нова работа. И затова има един стандарт по социална отговорност, SA 8000, която фирмата, в която работят TNT, притежава и е защитил, да се наемат на работа хора, които са в неравностойно положение. Така, например, моята секретарка е циганка. А какви правила предлагате в тази посока от хората, които сте се съюзили в глобалния договор? Наистина, за да по-рядко да има такива случаи на дискриминация. Ето, да има квота на не на дискриминирани, на хора в неравностойно положение в фирмите. Друго? Това е толкова всеобхватно, че ако започнем да говорим, сигурно няма да ни стигне времето до идването на Бан Ки Мун в петък. Така че по-добре да не тръгваме. Да, но това може да се оприличи на клуб по интереси. Ако ние имаме интерес да сме вегетарианци, да опазваме природната среда, да не правиме лошо, ние се събираме в този клуб и правим добрини за обществото и за себе си също. Ето мнение искам. Последния казус. Преди около един месец горе-долу излезе една наредба на Министерския съвет, според която всеки човек, който навърши пенсионна възраст, автоматично получава предизвестие за това, че трябва да освободи мястото си на по-млад. Това проява на дискриминация ли е от страна на държавата към възрастните хора? Зависи как се прилага това правило. От една страна това не е толкова лош акт, тъй като то освобождава пътя на много млади и нереализирали се хора, които да вземат мястото на тези пенсионери. Чудесно, да. От тук е хубавата страна. От друга страна пък работодателя, давайки предизвестие за прекратяване, ако има един човек на пенсионна възраст, който е ценен за него, никой няма да го загуби, защото ще му предложи друг вариант и ще го използва по-нататък. Така че нещата се регулират и не е толкова страшно. Тоест, според вас, тези хора трябва или не трябва да напуснат държавната администрация, че не можах да ви разбера, които са навършили 63 години мъже и 60 години жени? Ако те не могат да бъдат повече ценни за администрацията, по-добре да напуснат и да дадат път на младите и можещите. След малко мой гост в студиото ще бъде социалния министър Тотю Младенов. Една от темите, по които ще си говорим, може да се предположи каква е. Идеята за увеличаване на минималната работна заплата. Знаете, има предложение от Социалното министерство тя да стане 270 лева, синдикатите предлагат да стане 290 лева. При вас има ли хора, които работят на минимална заплата? Не, няма. Нито един от вашите служители? Не. А как гледате на тази идея за увеличаване на прага на минималната заплата? Като неопит на правителството да събере повече данъци от плащането на реални заплати. Добре. Благодаря ви за този разговор. Всичко добро. Успешен ден ви желая.